Наляво е тук. Надясно. А, надясно. Ама хубав ли е пътя? За мотор става. За кола не става. За мотор не става. Да. И влез долу на 500, след 500 свети. За Гърмен. А Ковачевица или... Той е същия път. От тук надясно пак. Надясно, само направо по стария път. Той върти. На 4-5 км почва асфалт. Ага. Да, точно. 5 километра. Моето момче пет. Вие съвсем ще му запушите пътя така. За Гърмен? От тука? Еха! Чакай да... Какъв си хубав? Не е навсекъде. По-възрастен от него. Повик? Колко? 5. 65 си ти. 60. Ние сме горе-долу. Аз съм 63. Карал съм такова в ТКС. 4-5 години служебно. Спомени. И виж го и върви супер. Ти помниш ли, аз през къра се прибирах? До Гърмен ли е така? Тук на 7 км е на Бешлет. Асфалт ма разбием. Ама за мотора супер. Да, не е за... Какво още 7 км е такова? До Черем. Казаха ни 4, 5. Кой? Мей сега е тук горе. Там горе питах, не вика 4-5 км. Ще видиш. Няма значение, ние сме тръгнали. Ще го минаваме. И други са го минавали, така че. Значи първи постройки има долу. Спира на тях асфалта, продължава надолу. След 2-3 км други постройки и има едно разклонение за Ковачевица, нали? Чуден са или Гърмен, или Ковачевица. То един ли е пътя? Най-напред през Ковачевица, след това за Гърмен. Аха. Значи, Защото дава един друг път за Гърмен. Така отдолу. През Доспат. Сърница, Доспат. Добре, сега на този разклона надясно и наляво трябва да пътя? Вляво. На вторите постройки, на разклона вляво. След вторите постройки на 2 км. Ага, вляво. Около 2 км той се продължава. Той е на Т. И фактически отивате на едно разклонение, моста, реката. Има мост на реката. Вие се движите по течението на реката. Ага. И фактически там идва вдясно моста през реката. Не през реката. Продължаваме с наляво. Наляво и пак има вляво има черен път, вдясно си за Ковачевица, за Гърмен. По асфалта вече. Ние по-скоро Сатовча трябва да фанем, за да идем на... Това е. Другия път ли е бил? Да. На Сатовча. Ага. След Сатовча за Плетена. На Плетена, иначе там е по-лош път. Разклона. А оттам е по-лош път. Ей, тук горния път. Другия на постройката вляво, където сте дошли, вдясно, трябваше вляво. Това ни каза надясно да Ама ние питахме за Гърмен. За Гърмен е това. А пък ние сега всъщност трябва да се върнем за Сатовча ли? Той през Гърмен може да идем пак на... А за Сатовча там колко километра е лош пътя? Къде? Другия път, лявия. То е 24 км. Ама е такъв? Не. 7 км е черен път и надолу е асфалт, ама пак разбит. Пак също, ние тук сме тръгнали. Пак също. Тук ще минем.